Мощен циклон над британските острови насочва към западните и северни райони на континента влажен въздух. Под негово влияние на много места по Атлантическото крайбрежие и по бреговете на Северно и Балтийско море ще превалява дъжд. Най-интензивни ще бъдат дъждовете над Скандинавието и във Франция, където ще има и гръмотевици. Над Средиземноморието и по-голямата част от Централна и Източна Европа, както и над Балканите, предимно слънчевото и топло за сезона време ще продължи с максимални температури от 20 до 26-27 градуса. В петък най-низките температури ще бъдат от 2-5 градуса по високите полета и в котловините до 12-13 по крайбрежието на морето. Времето над по-голямата част от страната ще остане предимно слънчево. Преди обед мъгли и ниски облаци ще има над Източна България, по Дунавското поречие и на места в Тракия. След обед времени за облачавания ще има над Югозападна България. Максималните температури ще бъдат от 20 до 25 градуса. В събота сутрешните мъгли и ниски облаци ще бъдат често явление в Северна и Източна България, но около и след пладне ще бъде слънчево, с повече облачност над планинските райони. В неделя, както и в началото на следващата седмица, времето няма да претърпи съществена промяна. Ще остане предимно слънчево с обичайните за сезона сутрешни мъгли и ниски облаци, главно в Северна и Източна България. Дневните температури ще достигат 18-25 градуса.